Ники се забавлява на снега. Ние сега ще говорим по една много важна тема. Британските здравни власти издадоха спешно предупреждение към пътуващите в Африка заради смъртоносния вирус Марбург, известен още като кървящо око. Смята се, че най-малко 15 души са починали вече от него в Руанда. Какво още се знае за разпространението му и има ли опасност да дойде и в Европа? Сега ще научим от кореспондента ни в Англия, Павлина Трифонова. Здравей, Поли! Здравейте! Пътуващите са предупредени да не влизат в близък контакт с хора, които изглеждат болни и имат някои от следните симптоми. Треска, диария, повръщане и кръвоизливи, най-вече в очите. Също така да не ядат месо от диви животни и да избягват близо с свине в района от огнището на заразяване в Руанда, тъй като се смята, че може точно от тях да идва смъртоносния вирус. Вижте! Според Световната здравна организация, вирусът Марбург убива около половината от хората, които заразява. За първи път е идентифициран през 1967 година и то в Европа, когато 31 души в Германия и Сърбия се разболяват от него и 7 умират. През последните години периодично избухват огнища на заразяване в различни африкански страни, като последното е в Руанда. Вчера посетихме медицинския център, където все още се лекуват няколко пациенти. Повечето от тях обаче вече са дали отрицателни проби за Марбург и очакваме да бъдат изписани скоро. Бяхме впечатлени от нивото на спешните грижи за пациентите, каквито до сега не са били полагани при възникването на огнища, например на вирусна хеморагична треска в Африка. По последни данни, най-малко 66 души са били заразени и 15 са починали в Руанда от Марбург. Генералният секретар на Световната здравна организация Теодрос Гебрейсус, който посети страната, обаче смята, че огнището е овладяно и няма опасност да се превърне в глобален проблем. Бих искал също така да повторя, че след като направи оценка на рисковете, Световната здравна организация посъветва да не се налагат ограничения на пътуването или търговията, тъй като те не са нужни в момента и могат да навредят на икономиката на Руанда. Освен вреда, тези ограничения няма да постигнат нищо друго. Искам изрично да подчертая това. Разбира се, повечето страни се съобразиха с този наш съвет, но някои са наложили ограничения за пътуване. И ние призоваваме тези държави да ги отменят. Британските здравни власти обаче предупреждават, че кръвта и спермата на преболедувалите вируса на кървящи очи остават заразени много месеци след това, а Марбург се пренася лесно чрез телесни течности и контакт с замърсено спално бельо. Затова повече предпазливост е наложителна, особено при пътувания в Африка. За Събуди се, Павлина Трифонова.